Стрелча има своето героично място в Априлската епопея. Но така или иначе, Захари Стоянов не я включва в записки по българските въстания. Защо? Версиите са поне три. По-късно празнината е попълнена от Милю Балтов, един от оцелелите до руско-турската война четници от четата на Стрелча. Когато прочетем малката му книжка «Приказница», тя така се нарича, разбираме, че тепърва Стрелча ще се преоткрива. Не само в историята, но и в своето настояще, на бълнеоложки и туристически център. При това Стрелча е общината, която за разлика от други не може да се оплаче, че държи и ковчежето, но златото не е нейно. Тя стопанисва и изворите, както някои други общини, но и минералната вода, дори и градската минерална баня. А семейните къщи за гости сами намират най-златната нишка в своя облик и физиономия, родното, памета, чистия въздух и изключително лечебната вода. Случвало ли ви се да разберете, че знаете повече думи от английски, отколкото в момента използвате? Нарича се пасивен речник. Ето така си я представя народната памет в Стрелча. Когато влизам в една съживена къща за гости, за семейен туризъм, в която наистина като че ли няма нищо за изхвърляне, защото родолюбив българин, често завърнал се от големия град, намира жива народната памет и претворява, дори без да знае как, камината, миниатура на малка къща, целият облик, донася камъните от родопите. Искам да разбера как Стрелча наистина успява, вярно, не много бързо, но да си върне младите в туристическия бизнес, да речем. Преди да е бизнес, то е мислене, то е дар, то е род, то е усещане за народна памет, което трябва да се събуди точно като заспал пасивен език. Езика на моя народ. Така започвам разговора с Теди и неговата майка, защото тяхното съжителство е част от това, за което говорим тук в Стрелча. Ще говорим за туризъм, за вашата къща. Как стана това? Вие казахте за връщането към Стрелча. Нашето семейство нямаме коренни връзки с Стрелча. Ние не се връщаме на Стрелча. Не. Ние сме кореняци пловдивчани. Преди близо 40 години децата ми бяха малки, когато идвахме тук на почивка в дома на наши семейни приятели. Много ни харесваше въздуха, спокойствието на града, атмосферата, изключителната минерална вода, изключително добре поддържаният градски плаж. И ето след толкова години, преди 14 години всъщност, нашето семейство решихме да закупиме къща и да идваме в почивните дни отмаряме. В един момент тази идея се преобърна и решихме тази къща, която беше наречена за семейния ни отдих, да я направим къща за гости. Това беше първата ни къща за гости, тя е къща на дъщеря ми. Преди 3 години синът ми и неговото семейство също повлияни от хубавата минерална вода, от спокойствието в градският плаж, от въздуха, от атмосферата на Стрелча. От вашия пример, промяна навярно. Да, и направихме тази нова, нали, къща, в която в момента се намирам и аз тук самата живея. На моите близки познати и приятели от Пловдив казвам, аз в момента живея в рая на земята. Нещото, заради което сме тук, е минералната вода. Аз толкова съм пристрастна към, когато говоря за минералната вода на Стрелча, повече даже и от местните хора обичам града и тази природна даденост. Тя е уникална за това, защото в Стрелча има, за разлика от други градове, в които има, знаем, в България има доста градове по тази така наречена жила на топлата минерална вода. Велинград, Варвара, Стрелча, Красново, Павел Баня. Тук има различни по свойства и качества и лечебност води. Значи, ако топлата вода ликува заболявания на опорно-двигателният апарат, жлъчно-каменна болест, чернодробни заболявания, стомашно-чревни и така, имаме едно уникално банче, което се намира извън града. Там водата е
по-кладка. Тя е 31 градуса, 30 градуса и ликува очни проблеми, проблеми нервно-психични, разширени вени, сърдечни, проблеми на жени в климакс. Общината стопанисва един огромен комплекс от плувни басейни, които са открити и с сезонен характер на работа. Един олимпийски, един полуолимпийски басейн. Освен това, в актива си има и едно минерално изворче, Банче се казва, където лечебните му свойства надминават, как да го кажа, желанието на хората, които идват да се лекуват. Няма нищо за изхвърляне, има само за откриване. То си е тук да го видиш, да го съживиш. Теди, това е ваша територия. Как се получи, откъде да почнем? От миниатурата, от камината, от старото радио, от двора, който наистина, почти си представям, че и тук ще пукне пушката. От това времената на Априлското въстание, като ситуиране, нали, като дух на селската къща и двор. Откъде да почнем? Откъде да почнем? Аз нищо не изхвърлям. Нали, къщата, когато я купувам, ние не сме, нали, както разбрахте, местни. Нищо, къщата беше обзаведена с старите мебели на старите собственици. И много от тях запазихме. Като искахме по този начин хем да съхраним тяхната история, нали, за годините. И най-лесното на нас, българите, да хвърлим всичко и да се отървем от ненужните неща. А пък крайна сметка всички тия ненужни неща може да ни доведат до нещо красиво или възстановяване на мебелите, или някакви миниатюри. И по този начин, нали, показваме старата българска, нали, традиция, или да, българските обичаи, българския бит. Влък е така един от най-високия връх и тук местото население, спрямо като се погледнат него, и, нали, ако има сняг, ще има сняг и долу, и с него така ориентация, нали, на времето какво е, ако се вижда, ще е хубаво, ако е облачно, ще вали. И той е малко като стария метролог, нали, на града. Аз съхраних и продължавам да поддържам духа на старите собственици. Те са били гостоприемни. Тяхната порта винаги е била отворена за съседи, близки приятели. И те са били изключително добри и гостоприемни хора. Белите мебели, как ги съживихте? Значи самата технология вече има много технологии. Просто зависи какво точно търсиш. Но най-простото, което така наречен, как се казва, рустик. Ако трябва да обясна на зрителите, нали, как става съвременните технологии, дават възможност да се достигне до тази информация. Взимаш един цвят боя, но няма значение, примерно казваме сив, нали, ако от тон надолу не трябва да ви е малко по-тъмен, сив, за това взимате свещ, мажете със свещ на, нали, драскачи, след това слагате отгоре, мажете с бяла боя, след това пристръгвате с шкурка и, нали, това драсканото излиза, което си го направи. И така става състарения вид. Брат и сестра страшно много си помагат. Зет, снаха, всички са тук, деца, внуци, всички сме обединили целите и най-вече емоционално реализираме нашите идеи и замисли.